Добро утро! Червен код за опасно горещо време в страната днес, в областите Благоевград, Плевен, Русе и Велико Търново, са обявени предупреждения от най-висока степен за температури до 42-43 градуса. В останалата част от страната оранжев код за температури между 37 и 41 градуса, пореден слънчев ден със слаб, а в източна България долмерен вятър от изток, североисток. Слънчево време и в планините днес, след обед ще има незначителна купаста облъчност. Вятърът в планината ще бъде доумерен по билата, временно силен от изток, северо-исток. Топло ще бъде в планините с максимална температура на 1200 метра височина, около 32 градуса, на 2000 метра 24 градуса. На морето слънчево, сумерен умерен вятър от изток, северо-исток. Температурите в курортите ни ще бъдат между 30 и 35 градуса. Морската вода е с температура 27 градуса. И утре ще се задържи слънчево и много горещо с температури на места до 42-43 градуса. В четвъртък ще има повече облаци на места в северните и планинските райони. Очакваме да превали и прегърми. Дневните температури ще бъдат с около градус 2 по-низки. В петък и през почивните дни най-после слабо понижение на температурите. До неделя стойностите ще влязат в интервала 30-35 градуса. Очакваме валежи и бури през тези няколко дни. Ще има и условия за градушки в страната. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава.